Акционерното дружество Алико създадахме преди 20 години през 1995 година. Идеята беше търговеца едноличния, който осъществяваше горивата, да бъде заменен с дружество, в което всички служители да имат собствен дял. Самия факт, че след 20 години аз говоря за това, показва, че формулата е била успешна. Паралелно с бизнеса с горива на едро създадахме и 7 собствени бензиностанции, газстанции, както и една метан станция. Имаме и бизнес с мазочни масла и автомобилни гуми. През 1998 година създадахме производство на калциеви греси, което работи и до ден днешен много успешно. Алико е фирма с традиции, но 20 години все пак са една младежка възраст в един човешки живот. Преди 5 години, когато станах част от екипа на ръководството на фирмата, фирмата стоеше добре на пазара, но тогава съвпадна и началото на световната финансова криза, която започна да се усеща вече и в България. Фокусът ни беше върху финансовата стабилност, върху управлението на човешките ресурси и върху бизнес решения, които да бъдат с по-висока добавена стойност. През всичките тези 20 години винаги в центъра са били потребностите на клиентите и никога не сме правили компромис с това. Може би за това и фирмата се развива успешно вече 20 години. Нищо ново под слънцето, свършихме много хубави неща през последните години, много качествена работа. Реновирахме се обект Тракия, стана модерна и хубава бензиностанция с много добри услуги. По проект за енергийна ефективност санирахме двете си производствени сгради в хед офиса, отворихме нови работни места в София и Варна. Point с България се развива много успешно и всички тези успехи дължим на нашия сплотен екип, за което сме длъжни да кажем едно голямо благодаря. Point стъпи на българския пазар през 2009 година, като за по-малко от 7 години успяхме да изградим пълно национално покритие с 24 обекта в 23 града. Смятаме, че успяхме да постигнем това чрез професионализъм, коректност и едно наистина приятелско отношение към нашите партньори. Нашата цел е да продължим да се развиваме и защо не след 100 години да празнуваме нашата 120 годишнина. Алико е като второто ми семейство, с което сме преминали през много трудни моменти, но въпреки това сме успявали да продължим и да работим заедно. Горда съм, че съм част от Алико и съм свидетел на нейните успехи. Вярвам, че с доверието, което сме си изградили през годините, ще продължим да работим и да вървим напред. Работя в Алико и съм от новите попълнения в фирмата. Тук срещнах интересна и динамична среда, както и усмихнати и позитивни хора, работещи с огромно желание и ентусиазъм. Работата си мога да нарека дори мечта, тъй като тя съчетава любими за мен неща, а именно пътуване и комуникация с нови и различни хора. Целите, които си поставям, са да продължаваме да се развиваме така интензивно, да увеличаваме своите лоялни клиенти и да печелим тяхното доверие, както до сега. Аз съм Силвия Дънекова и съм национална състезателка по лека атлетика. Участничка съм на Олимпийските игри в Лондон през 2012 година и ми предстои участие на Олимпийските игри в Рио де Жанейро през 2016. Благодарение на Алико успях да достигна до тези състезания. Разбира се, моите мечти и цели в близко бъдеще са свързани с спорта, което означава, че са свързани отново с Алико. Вярвам, че заедно с фирмата Алико ще постигнем най-добрия резултат за България през 2016 година в Рио де Жанейро.